Това са Христо и Мария. Те са пенсионери и са семейство от 45 години. Христо и Мария много обичат да прекарват време заедно, да ходят на разходка и да си говорят. Когато могат, обичат да ходят на екскурзии извън страната. Те имат две пораснали деца – Елена и Сашо, които много обичат. Елена е на 32 години и живее със съпругът си Михаил близо до морето. Те са женени от 5 години и се обичат много. Елена работи като дизайнер, а Михаил има собствена фирма. Те имат две деца, близнаци, момиче и момче на 3 годинки. Когато Михаил и Елена са на работа, близнаците често прекарват времето с баба си и дядо си или с братовчедите и леля им. Сашо е музикант, той обича да бъде сред природата и със семейството си. Съпругата на Сашо се казва Анна, тя работи като фотограф, но сега не работи, защото имат малко бебе. Те имат две деца, синът им Андрей и дъщеря им Кристина, която през февруари ще навърши 4 години. Всички обичат да прекарват време със семейството си. Затова всяка събота и неделя правят нещо заедно. Ако времето е хубаво, ходят на плажа, но най-често си правят пикник в парка, за да може децата да играят свободно. Когато е студено, се събират на семеен обяд и Сашо свири и пее за цялото семейство. Христо и Мария са едни наистина щастливи хора, защото имат шанса да прекарват време с децата и внуците си.